На ГЕРБ, извинявайте, господин Колев. Какви са очакванията ви от днешния ден? Започваме с протести навън. Какво ще се случи вътре? Както във вашата телевизия пише, тържествено 51-во откриване на Народното събрание. Така че доста публика има отвънка, която да присъства на днешния акт. Но, да ви кажа, от всичко, което наблюдавам през дните, които след изборите, първо говорят наистина. За тези години съм се научил да говоря така, че след това да не се налага да се обяснявам за думите си. Винаги съм бил внимателен в изказа, разчитайки, че и вие, и нашите партньори, опоненти ще могат да ги разчитат правилно. От месеци наред тук съм ви казал, че добро ДПС няма и ГЕРБ няма да работи с него. Затова се обръщам към всички колеги, които слушат. Може да се направи правителство без ново начало и Пеевски, без АПС на Доган. За съжаление казвам без Възраждане, защото сме от много различни идеологически семейства и без Меч. Всички останали могат да направят правителство. ГЕРБ, СДС, ППДБ, БСП и ИТН. Това е нещо изключително сложно в тази ситуация, която вие сами сте забелязали. Затова избор на председател на парламента не е само цел, а е старт за започване на преговори. Ние предлагаме досегашния ни председател Рая Назарян, която тези партии, които изброих, че с тях може. А ще повторя още веднъж, с кои не може, за да може вашите коментатори да престанат. Защото те малкото развалени грамофонни плочи говорят. Без ново начало ДПС и Пеевски. Без АПС и Доган. Без Меч и без Възраждане. Партията в петък, мисля, се произнесе ясно какво мисли ГЕРБ относно премиера. Подобно правителство може да се управлява само от мен, което да запази влиянието от страни, които биха искали да се опитат други партии да направят. Такова правителство не е жест към мен. Това е по-скоро саможертва. 18 милиарда дълг. Вие виждате, до този момент Гърция са усвоили 18 милиарда евро по плана за възстановяване. Нашите съседи. Контактите, които имам с Европейската комисия, лично председателя беше на нашия форум и посочи ГЕРБ и Борисов като партньори и разграничи, за съжаление, казвам, Възраждане от нас. Аз съм дисциплиниран човек и всички тези знаци за мене са правил. Новият американски президент сме работили толкова добре и толкова сме се разбирали, че мисля, че и по геостратегически проекти сме се разбирали. Много пъти съм ви казал, когато ставаше въпрос за Балкански поток, между правителството заседание в Белия дом, той ми каза, окуражавам те да си го направиш. Не е честно България да бъде обиколена. Тогава Турция и Гърция. Договорите, които ние сме подписвали, са носили само полза на България. Още повече, че и по зелената сделка след януари, ползвайки изказването на бъдещия президент или избрания президент на САЩ Доналд Тръмп, че ще излезе от Парижското споразумение, ще направи по-лесни разговорите с колегите тук в България. Не забравяйте, че аз ви вкарах чакалнята на еврозоната, Европейския банков съюз.
Виждате събитията в Германия. Аз съм убеден, че новия канцлер на Германия ще бъде моят приятел Фридрих Мерц. Убеден съм. Все пак германците ще кажат кой, но това, което върви там в момента, върви нататък. Господин Борисов, от Продължаваме промяната Демократична България вече казаха категорично не премиер Бойко Борисов. Имате ли друг вариант? Не. Партията не иска друг вариант. Готови ли сте да сложите подписа си под декларацията, която току-що дадохте устно? Без ДПС ново начало, без АПС и без Възраждане. Това не е декларация. Това е отделен документ, който мога да подпиша веднага. Веднага. А другото, което ще подпиша, е коалиционно споразумение с тези, които изброих, за да няма никакъв шанс за плаващи мнозинства. Тоест предлагате четворна коалиция и вие да сте премиер на тази коалиция? Точно така. Мисля, че ясно говоря и разбираемо. И казвам защо. А говорил ли сте с някой от тези? С никой не съм говорил, освен с партията си, която е категорична по въпроса. Ами трябваше ли в тези две седмици? Разширявате така наречения санитарен кордон? Аз не говоря в кордони. Защо? В политиката, в конституцията, в парламентаризма има ясно изразено власт и опозиция. Властта се прави от мнозинство, опозицията се прави от тези, които искат да са опозиция. И тук аз очертавам ясно с кои може да се управлява и как. Без Пеевски, без Доган, без Меч. По-ясно как да го кажа. Очаквате ли конкретно от изборите насам? Вие не започнахте разговори с тези, с които искате заедно, предлагате заедно да управлявате, за да подготвите избора на госпожа Рая Назарян. Евентуално условието ви за започване на разговори за правителство. Защото отвън изглежда лесно. Аз до петък исках да чуя категорично и затова ги изправих един ми ръководители в държавата, партийни ръководители, да им чуя мнението. И то беше пред вас. И то е категорично. След като разговарях и с групата, мога да кажа и условия и как да започнем и избора на председател на парламента не е само цел, а за започване на преговори. Като тук изрично за колегите казвам. Ако стигнем до мнозинство, тогава ще предоговорим и председател на парламент. Всички постове се слагат на масата и се коментира. Очаквате ли подкрепа за председател на парламента в случая Рая Назарян или Росен Желязков от ПП-ДБ? Не, всичко трябва да се случи в първия мандат, втори, трети. Играли сме го няколко пъти. Очаквате ли подкрепа от ПП-ДБ за вашият председател на парламента? Нищо не очаквам, само след малко ще можем да видиме какво мислят колегите. След като предлагате политически кабинет, вие ще бъдете кандидата за министър-председател. Това означава ли, че министрите може да бъдат и от останалите формации, към които вие подавате ръка? Разбира случая, се, то когато се подписва коалиционно споразумение, се изчистват всички детайли. Включително и как се гласува за регулатори, как се гласуват по другите теми. Това са дни дълги преговори. Господин Борисов, да разбираме ли, че само тези формации ще поканите за разговори? Да, само тези формати. И кога ще ги поканите? Когато имаме избор на председател. До тогава парламента е с прян часовник. Какво сега да предоговорите председател? Да изберете сега един път, после го смените ли? Да, това е, когато има мнозинство, е просто в рамките на един ден се случва. При ротацията имаше министерства, от които вие не отстъпвахте, ПП-ДБ не отстъпваха. Сега има ли такива? Не мога да. Аз за разлика от колегите, когато каниш някой на преговори, не му слагаш при какви условия няма да стане. Като няма да стане, няма да стане. Аз искам да се забрави, че някой влияе на ГЕРБ. И затова давам решение. Ако не съм аз, влиянията ще продължат. На фона на всички тези кризи, да, това е главното нещо, което може да обедини политиците. Тест.